Мартин, тихо, искам да спя. Клади, какво има? Аз после нощна смяна искам да спа. А тогава кой? Юлиан ли е това? Да отида ли аз? Или ти? Добре, аз отивам. Юлиан, какво има? Защо викаш? Симулираш ли нещо? Не, не симулирам. Боли ме зъба. Зъба? Откъде идва тази болка? Мие ли си зъбите? Да. Но сутрин не си мих. Това е заради броколите ти и останало ми за зъбите сигурно. Какви глупости? А, Ема и ти ли? Две болни деца. О, боли ме устата. Мамо, виждаш ли? Заради твоите броколи вчера, сега всички ни болят зъбите. Ема и мен. Ти си виновна. Не говори глупости за броколите. Сигурно са от сладките неща, които сте яли. Не е вярно, само малко ядох. Ага. Мамо, боли ме устата. Зъби ли те болят или какво? Отиваме при зъболекара. Не, не искам при зъболекар. Мартин, чуваш ли ме? Отиваме с децата на зъболекар, защото ги болят зъбите много, да знаеш. Добре, Мартин. Може би немечено. Хайде, деца. Отиваме на зъболекар. Надявам се да работи. О, зъба ми! Чухте? Хана! Не може да бъде. Три деца едновременно да ги болят зъбите. Как това? Не може да бъде. Хана, и ти ли? Мислих, че ти не ядеш сладки неща. Мамо, аз не ядох нищо сладко, само хляб и броколи. И въпреки това ме болят много зъбите. Знаеш ли какво? Отиваме при зъболекар, идваш с нас. Три деца на зъболекар. Мамо, това планирано ли от тебе? Нарочно си направила броколи, за всички да ни заболят зъбите и да отидем на зъболекар, нали? Да, със сигурност го е планирала, за да отидем всички при тези прегледи, където ни гледат зъбите. Разбира се, аз съм толкова лоша майка, че да ви направя причиня зъбна болка. Да. Наистина ли, мамо, защо ти е да го правиш това? Това е много лошо. Не, нямах предвид наистина. Не сте ли чували за ирония? Хайде, деца, отиваме на зъболекар. Толкова се радвам. Не може да бъде, мама. Със сигурност го е планирала. Как така и тримата ни болят зъбите? И на мен ми е странно, но сега да ходим при зъболекара. Може би е добър зъболекар. Какво ли ще се случи? Кой знае? Дали наистина имаме да ни болят зъбите? Много странно. Мама, внимавай. Идва зъболекар. Ако каже, че е заради броколите, ти ще си виновна. Внимавай. Госпожо Фогел, ладно да ви кажа нещо. Какво има? Кариес ли? Или какво? Или от броколите, което не вярвам. Знаеш ли какво? Не ме интересува какво ще правим децата. Но няма да излезете от тук. Какво? Те нещо карат ли се? Казвам ви, тук ще стоите цял живот, като в затвор. Няма да може да избягате от тук. Какво? Сериозни ли сте? Да. Не ви познавам в такава светлина. Лошо настроение ли имате? Чухте ли? Бащата на Дейв е заболекоя. Той ще ни остави тук и няма да ни пусне. Какво? Това е бил плана на мама. Да останем да имаме перфектни зъби и цял живот тук. Мислите, че майка ми? Не, аз планирах всичко. Не се преснявайте, деца. Ще и се обадим на полицията и ще излезем. Мамо, мисля, че няма да е толкова лесно. Да, трябва да има препятствия. Просто излизаме от вратата. Какво е това? Това не беше тук. Какво са това препятствия? Ха-ха,
Да, никога няма да излезете от тук. Трябва да се обадим на полицията. Мамо, успокой се. Това са лесни препятствия. Ще ги направим. Не се преснявай. Ще се справим. О, това е яко. Ще има препятствия. О, да, забавно. Отивам. През първото препятствие. Внимавай, Ема. Трябва да ги прескачаме. Ема. Не ги пипай. О, какво ще се случи толкова? Къде Ема? Тя изчезна. Що за неща са това? Тя беше тук и изчезна. Къде Ема? Мамо, не си ли играла на тази игра? Ето е тук. Ако ги докоснеш, се върташ от начало. А, сънувам ли? Какво е това? Ай, най-лошото ми посещение на заболекар. Мисля, че е най-готиното. Трябва да ги прескачаме. Хайде. Виждате ли? Съвсем лесно. И тук прескачам. Тук вече е малко по-сложно. Мислите ли, че ще се справите? Ха-ха. Няма. Ще предстоят още предизвикателства. С всичко ще се справим. Знаех си, че на това трябва да стъпя. Добре, деца, мислите ли, че ще се справим? Разбира се, мамо, давай, следвай ни. Ще правим както Юлиан. Просто прескачаш, хоп! Да, мамо, я ще ти покажа. Добре. Дишам дълбоко. Давай, мамо. Като с кон, але хоп. Добре. Хайде. Але хоп. Справих се, това беше вълнуващо. Мамо, има още, давай. Наистина се справят, трябва да приготвя следващите упражнения. О, вече съм през портала. Къде е Юлиан? Мамо, спокойно, той минава през портала на следващото ниво. Портал в следващото ниво? Не разбирам нищо. Като някаква игра. Опа, какво е това? Как ще мина през това? Това жле огромно. А ти феята на зъбчетата ли си? Даже ти помогна да минеш през нивото. Добре, как ще ми помогнеш? Ако ми отговориш на въпроса, правилно ще ти помогна. Как се казват зъбите, които са най-отпред? Юлиан, как ще мина през това сега? Ами, даде ни въпрос. Как се казват зъбите, които са най-отпред? Тези тук. Предни зъби? Това е ясно, но трябва да имат някакво име. Как се казват? Хана, айде, нали ти учиш гимназията? А, това са резци. Да, правилно, зъби резци. От това ви помагам сега. Минете през това легло за следващото ниво. Охо, супер! О, тя има крила, можеш ли да летиш? Вече ще идвам по-често да те посещавам. Не, трябва да избягаме, хайде. А тук? Мъжка фея на зъбите? Какво искаш сега? Как да мина? Няма портал. Няма портал, но ще ти помогна да се качиш на това легло, което ще те донесе долу. Но трябва да ми отговориш на един въпрос. Да, да, давай. Как се наричат първите зъби на едно дете? А, да, знам, млечните зъби. Супер. Ще те докара долу. Чудесно. Получи се. Виждам изхода. Малко по-различно изглежда. Не може да бъде. Как минахте през всички препятствия? Ами, аз съм експерт. Още две въпроса за вас. Което говорим за две неща с зъбите кариес и... Как се казва другото?
Кариус и бактус. Да, правилно. О, супер, минахме надолу. Добре, за мен какъв е въпроса? Кажете ми столицата на Гренландия. Какво? Тя ги питахте за зъби, а за мен защо география? Не го знам, пуснете ме. Мамо, няма... Юлия, не мога да изляза. Не знам отговор на въпроса. Не, не. Къде съм аз? Мамо, защо кръщиш толкова рано сутрин? Имам още един час да поспя. Сънува ли нещо? Да, беше кошмар. Какво? Значи и големите също имат кошмари. За какво беше? Мисля, че ти си виновен. Искаше да ходим на зъболекар, да избягаш от него. О, това е супер! Аз обичам тази игра. Да избягаш от зъболекар. Бях ли там? Да, беше. Но съм толкова се радвам, че не беше наистина. А, щеше да е яко, да е наистина. Искам и аз да сънувам.